Мисълта ми беше, че от този барек видях, че има пак някакви драми там в тези сараи. Аз някой ден ще влезна в това е сигурно. Така че гледайте ме, наблюдавайте ме, ще влезна и ще се видя лично с Доган. Ще му направя едно малко така интервю. Ще го питам някакви важни неща, трябва да проуча въпросите, защото са много част. Но ще ги проуча подробно и ще ви пусна материал с Доган. Това е сигурно, да знаете. Пак ви казвам, баклави, лукуми, каквото се налага, всичко ще се несър, магани, каквото се налага, ще седа, ако трябва на палатка цяла седмица пред вратата, докато ме пуснат вътре да го видя човека. Знам, че има афинитет към красиви жени. Разчитам на това. И на красивата лътка. Шарена. И ще ме пуснат, да знаете, ще ме пуснат.